И здравейте хора, днес ще снимаме една Lucky Block PvP нещо си. Принцип с 4 играчи, но няма 4 играчи, тъй че да. И това означава, че просто ще си копаме Lucky Blockчета. И ще ми гасим. С Lucky Block мода. Всичко нали ще бъде в описанието. Всички всякакви линкове, които може. Няма пъти. И сега просто трябва да берем всички Lucky Blockчета от честовете къде, ако не знаеше. И просто да ги чупим и каквото ни запане, с това ще се бием едно в едно. Аз помислих, че 2 в 2. И по средата също има... О, получих Lucky Boots. Не, трябва да копаме, бе. Да, трябва да ги поставиш и да ги чупиш. То аз нямам така малко. Не! Паднах във водата. Фак. Фо! О, пи! Фак. Гличнах се, е. О, фак. Фак, не. Аз не може да изляза от водата. Гаме, моде едно. Защо, бе? Защото не... това от водата умираш просто, няма смисъл да пускаш геймът, но... Умираш толкова. Да, добре, ще умра. На хората не е интересно как умира. Интересно да, тук умра, брат. Кил. То ще умре коня. Да, нямаме пермижени до това. Нямаш ли пермижен за това, бе? Чай се. Да ни опна. OPN Power. Аз вече умрях, ти ме опна. Да, и сега пак трябва да влез в една къщичка. Добре, просто тук няма ли ме се падне една... Падна ми се стакнати прасета. Така... Легендарки! Тия Lucky Block всичките ги трябва да ги взема от честовете. Да, и да ги чупи всички. Ама с ръка? Да, той с ръка може. И какво е то крафтинг тейбъл? То крафтинг тейбъл, ако получиш неща за крафтване, да си крафтнеш нещо. Аз получих 20 различни капана, разбираш ли. И показвам как чупа. И какво? Добре, не падай нещо. Добре, тук някакви шипове. Но ми падат само глупости. Диамантно блокче, ма нямам кирка. Получих Lucky Ball. Аз нищо интересно написам. Легендарки. Lucky X. Легендарки. Къде си? Сега ако ми се падне Боби, направо ще умра. Ма нямам дърво още. Колко легендарки имаш? Нямам легендар. Аз имам. Пак Lucky Ball. Епиц, разбираш ли? Паси фари голденката. Още една легендарка. И... Емералди. Само че ми трябва дърво. Не, дърво не ми трябва. На крафтинг, сега, какво ми трябваше? Честплейт ми трябваше. И къскет. Мръдня краво. Аз на една арена си слагам блоковете. На коя арена? Она къщичката ли е? Не, тук има... тук трябва да се бием, ли? Да, по сред трябва да се бием. Баси кеф, аз там слагам... Той си цъкнал ръчката, носи просто, Няма нищо. Добре, аз си изкопах блокчета, давай ти. Аз не съм... Да, овце е тук. Крави. Приготвяй за по-бързо си ги купувай. Чай. Това беше тъпо. Пак ти попуснах голенките. Баси тъпото. Чакам те сега. Чакай. По-бързо де. Тук имаш Lucky блокче. Диаманти. По-бързо бе. Да не съм тука. И за какво ги направи тука? Те знам, защото знаех къде е. Добре, колко блокчета имаш още? Много. Добре, просто ги пусти ги начупи всичките. Чупа, чест, коне. Тук ще направим по-зов парк. Ама трябва всичко да си облечеш, каквото си получил. И с това да играем пип. Да. Всичко ли служи, бе? Не, имам още. Енчантнат бол. Верно. Фак, аз нямам стрели за това. Палах 5. Още 3 Lucky блока имам. Още легендарки. Колко имаш, бе? 3. Брадвичка. Опната брадвичка. Да, много опната при това.
Чакай си, направя брони. Обличай се, направи си брони и почваме. Така. Ще направя първо едни бутушки. Един честпрей. Си направил цяла зоологическа градина, бе. Една каска. Аз имах стрига някъде, но сега не ги виждам къде са. Бре, по-бързо. Не тук стъпите стрими. Ще ми има още един. И ще имаме 3 рунда, чакай, гейм, рул. А не гейм мод. Чай, че съм имал. Ще имаме 3 рунда бой, чули? Окей, само ще вземам стрелите. Добре, не можеш да взема всичко тук. Аз съм готов, ти. Еми, аре, почваме ли? Нямаш гащи. И отделя ги взема. Добре, аре, ти. Не, чай, имам айран някъде. Имах айран някъде. Айран. Кой ме бие? Тук съм имал в чест един лъки блок. Няма нищо интересно. Кой ме ударя, Като стъпиш на определени сигнални плочи ти дава поизон. Като капан. Аре, готов ли си? Казай кога? Да, 3, 2, 1, готов. Фак! Дева, че имаш стрели. Fuck you. Да, ще тръгвам да те бия с голденка. Ти да направиш на легендар, като имаш този бъкфендър, го. Дева, първия рунд ти го спечели, хубаво. Гага. Аре, сега има още колко има? Още 2. Още 2, добре. Ти имаш вече 1 кил. Страни пише. Добре, аз имам един номиране. Къде си е? Да, Аре, само ми казвай. 3. Старт. Да, 3 старт. Ти с легендарка още. Чай си я взям, че ми хареса. Не! Дела! Чай сега съм хилна. Чай, че съм счупил дървото. Чай сега съм хилна, чули? Чай гейма. Но? Да, 2 пъти е но. Стига дева. Ти с същитайте ми, каквито имаше първия път като мрал. Да бе. Сега имам само една легендар. Какво? Не бе, говорите по същия имам предвид, че ти умрал. Аре, да. Поне като имам повече. След малко ще трябва да бия с ръка. Не! Хакер! Няма си последната легенда. Стига брат, как ще ме убиеш, мамка му GG! Човек, как ще ме убиеш, баси тъпото! Добре, хубаво хора, това беше този епизод. Има още един рунд, нали знаеш? Колко е? Как е? Ти му уби един път. Да баси тъпото, майка му да еба. Добре. Това беше днешния епизод. Надявам се ви хареса. Абонирайте за мен, абонирайте се за Entry Power. Линк в описанието за мапа ще бъде. Както и за Lucky Block модчето. И тук защо има чест. Още Lucky Block. Добре. И да. Надявам се ви хареса клипа. Това казах вече. Да, лайкните и на Калин също. И до скоро. Кажи чао. Чао и на вас. Рейджав чао. Томбулата ще изтегва след 5 часа. Общия с това дъргода. Мъкне. И чао. Той е педал килауга. Гей. Гай. Его килауга. Аз също снимам.